Това стана преди повече от 40 години, когато аз заедно с българското общество и българската историография бях убеден, че Германия изиграла негативна роля заедно с другите западни държави срещу Русия, срещу Русия, против войната и особено за това наше разпокъсване на Берлинския конгрес. И с такава цел отидах в Германия да проуча този въпрос, как се е получило това нещо. Защото едно е да го кажеш, а друго е да го покажеш във вид на документи като историческо събитие. Обаче за мое голямо удивление, като отидах в Германия и почнах работа, се оказа, че просто това не е вярно. И бях много учуден, лично аз, много изненадан. Викам, това случайно ли е, някаква грешка ли има, аз ли не виждам. И тогава това предизвика голям интерес на мен и реших този въпрос да го проуча основно. И полека-лека, събирайки материал, се оказа точно обратното. Че за разлика от Англия особено и Франция, Бисмарк решава да направи от Прусия велика държава в Централна Европа с помощта на Русия. И от този момент той се възползва от поражението на Русия в Кримската война и още от тогава се ражда тази идея. Защото той смята, че Русия непременно един ден ще си върне Кримска, ще се реваншира за Кримската катастрофа, а той може да използва нейния потенциал, като използва нейната заинтересованост в източния въпрос. А той да оказва всемерна подкрепа на Русия по източния въпрос и по този начин с руска помощ да обедини Германия. И успява. Успява. Главно чрез съдействието на Русия, той успява да спечели войните срещу Дания, Австрия, Франция и по този начин с един прекрасен ден Централна Европа създава една могъща държава, която почва да диктува вече европейската политика. И от този момент той смята, че Русия трябва да бъде заслон на Германия и да я пази от коалиции. А той да й помага по всякакъв възможен начин. Неговия интерес към източния въпрос е функция от интереса му към Русия. И в този вече контекст той цялата му политика е насочила да се разпалват бунтовете на Балканите. Българите му стават много симпатични, защото правят въстание и не само българите, разбира се и Босна, Херцеговина. Изобщо той трябва, казва, да гори балканския огън, а ние да си греем ръцете на Рейн. Не само се отнася благосклонно. Когато получил съобщение, че в България има въстание, от Русия получава една телеграма и той веднага отишъл при руския посланник и казал, днеска е голям ден. Аз съм много щастлив за моя голяма изненада. В България е избухнало въстание. Това ми е дар от небесата. Защото сега, вика, Русия непременно ще воюва. А ние, вика, искаме точно това. Тоест, можем да кажем, че Бисмарк изцяло заинтересован и насърчава Русия да воюва. Как не само я насърчава, ами упражнява силен натиск върху царя, като е готов на всичко. Да дава оръжие, да дава пари, да дава каквото трябва да информация и прочее, но да има война. Той е против мирното решение на въпроса, защото мирното решение крие опасност да не бъде Русия заинтересована да помага на Германия. Добре, а има ли някакви данни за това, че Германия е саботирала някои дипломатическите инициативи? Да, има. Има и това съм го показал в моята книга,
не знам дали сте виждали, България, Бисмарк и България. Виждали ли? Да. Еми вътре е описано, че първо германската дипломация като съюзник на Русия участва във всички преговори на руската дипломация с въстанието в Босна и Херцеговина, за да реши по мирен дипломатически начин част по-скоро конфликта. А германската дипломация участва в преговорите като съюзник, обаче прави всичко възможно да се провалят. И по същия начин действа и на Цариградската конференция. Немският представител там непрекъснато се правил на разсеян, не разбирал за какво става дума и даже се стига до там. Граф Игнатиев се оплаква, какви са тия съюзници, би те ни провалят тук. А целта е мирно решение да няма, а на всяка цена война. На всяка цена. Това е държавника, който най-много чака, час по-скоро, Русия да почне война срещу Османската империя.